Здравейте хора, ние ще ви покажа как аз нямам дъвка кашок. Това видео ще бъде с истинското ми ядене на дъвка кашок. Няма да показвам някакви неща, които въобще не са истинското ми ядене на самата дъвка. Но ето как изглежда вътре с ябълка. Започваме! Да, тези кадри, които ще видите, по-добре да не ги гледате, защото правят доста странни маймунджости. Свърши. Чао!